Best for Soil – Органична материя на почвата Здравейте, казвам се Алфред Грант. Това видео на Best for Soil предлага въведение в темата на органичната материя в почвата, нейните ползи и как да защитите и увеличите органичната материя във вашето поле. В края на видеото ще намерите допълнителна информация по тези теми. Моля гледайте още видеоклипове на Best for Soil относно компоста и други теми, свързани с здравето на почвата. Почвената органична материя се състои главно от въглерод. Тя се определя от компонента в почвата, произхождащ от растителни и животински остатъци на различни етапи на разлагане. В повечето обработаеми почви в Европа, Съдържанието на органична материя в почвата достига от 1 до 6%. Колкото по-хладен е климатът и почвата, толкова повече органична материя може да се намери в почвата. Следователно, в Северна Европа има по-високи нива на органична материя в почвата, отколкото в Южна Европа. Органична материя в почвата оказва огромно влияние върху физичните, химичните и биологичните характеристики на почвата а следователно и върху различните почвени функции. Като се имат в предвид тези факти, почвената органична материя играе важна роля за почвата, фермерите, обществото, околната среда и климата. Една от физическите предимства на органична материя на почвата е стабилността на агрегатите, което води до намалена кора, подобрена инфилтрация на водата, пространство на порите и разпределение на въздуха. Също така капацитет за задържане на вода се подобрява чрез увеличаване на съдържанието на органични вещества в почвата. Тези характеристики са изключително важни, ако вземем в предвид увеличаване броя на неблагоприятните метеорологични събития, свързани с промяната на климата. Ползите от увеличаването на органична материя в почвата върху химичните характеристики включват по-висок капацитет за обмен на катиони, което стабилността на почвата да привлича и съхранява важни хранителни вещества. Като цяло, това води до по-динамична наличност на хранителни вещества за растенията. Една от най-важните характеристики на органична материя на почвата е, че тя подпомага почвените организми, което в крайна сметка е от полза за замеделски стопанин. Органичната материя е храна за микробите, които причиняват повишаване на микробната активност, което пък е най-подходящо за борба с болестите в почвата. Но органична материя на почвата също е местообитание, което помага за увеличаване на многообразието от почвени микроби. Въздействието на почвената органична материя върху различните характеристики на почвата води до намалени нива на стрес за растенията, повишена устойчивост на почвата и способността на почвата да изпълнява различни почвени функции, дори при трудни условия. Като суша, силни дъждове и прочие. Освен други физически, химични, биологични ефекти, увеличаването на почвената органична материя може да допринесе за и изменение на климата, като увеличава способността на почвите да свързват въглерода. И така, кои методи се считат за най-ефективните, за да се избегнат загубите на органична материя в почвата? От една страна, и как да се поддържа или дори да се увеличи почвената органична материя от друга страна. Как можем не само да защитим съществуващите нива на органична материя в почвата, но и да добавим нови? Преди да продължим по-нататък, можете да проверите баланса на органичната материя в почвата, за да изберете вашата стратегия. Можете да го изчислите, като използвате информационната брошура на Best for Soil. Има три основни вида органични материи в почвата Лесно разтворима, стабилна и умерено стабилна. Всеки тип има свои функции, всичко от които са важни. Ако искаме да се грижим за органичната материя в почвата, е по-лесно да защитим съществуващото, отколкото да създадем нова почвена органична материя. С отглеждането на култура в почвата се включва кислород и микробната активност се ускорява. Микробите се хранят с органична материя и отделят въглероден диоксид във въздуха. Въпреки че това е част от естествен цикъл и важен ресурс за растенията, не е необходимо често повторение на този процес, защото той води до намаляване на нивата на органична материя в почвата. Друг начин по който органична материя в почвата се губи е чрез ерозия. Когато горната почва се отстранява от полето чрез вятър и вода, значителни количества органична материя също напускат полето. Освен това, отстраняването на всички растителни отпадъци от полето влияе върху загуби, тъй като те защитават почвата от ерозия и осигуряват прясна органична материя на почвата. Следователно, намаляването на обработките, намаляването на ерозията и връщането на растителните остатъци на полето е важно за основните нива на органична материя на почвата и спирането на нейната загуба. Няколко метода могат да помогнат за увеличаване на количеството на органичната материя в вашите полета. Един от най-добрите методи е да поддържате почвената повърхност покрита с живи растения. Това може да се постигне чрез разнообразен сеидбоотборот и покривни култури. Ако е възможно, многогодишни бобови растения, като детелина или люцерна, или смеси от трева и детелина, Работят най-добре за увеличаване или поддържане на органичната материя в почвата. Друг метод е да се влага органична материя на полето компост, твърд тор, органични торове и добавки, но също така и по-нови материали, като например биочар въглен, получен от изгаряне на биомаса, които могат да окажат значително и бързо въздействие върху повишаването на почвената органична материя на полето. Биочар е въглен, получен чрез пиролиза на органични отпадъци. Той е богат на въглерод и стабилен в почвата, където остава непокътнат с векове. Използването на животни за паша, на покривни или многогодишни култури също помага за увеличаване на нивата на органична материя в полето. Вземете под внимание вида на избраните от вас ресурси. Разнообразните източници и дори видовете култури влияят по различен начин на състава на органичната материя. Например, можете да изберете дървесни или недървесни видове, за да увеличите лесно разтворимото или стабилното съдържание на органични вещества. Повишаването на нивата на органична материя в почвата е дългосрочен процес, който се нуждае от много ноу-хау и известен опит. Ако искате да получите повече информация, не се колебайте да проверите вебсайта Best for Soil. Където можете да намерите допълнителни материали и за по-задълбочена информация в нашите информационни брошури.